заповядайте за още изказвания, ако има. Ако не, след като обядваме, след това ще продължим дискусията. Да. Молбата ми е тези, които не са си попълнили всички данни, телефони и адреси, за да можем да общуваме по-нататък, да го направят, защото при регистрацията част от нас са си дали само имената. Молбата ми е тези, които си дали данните, да ги дадат на момичетата отвън, да ги правят списъците, за да може да общуваме и по-нататък. И така закривам първия панел от форума. След обяда модератор на форума ще бъдат господин Екрем Абдулаев, наш скъп гост и съорганизатор, и господин Алир Шабанов. Господа девушки, великий смысл этих слов в том, что мы все представители своих народов, тюркских народов, я представитель Волжской Болгарии, Великой Болгарии, должны быть вместе, и когда мы будем вместе, уже никто не сможет нас сломать. Я хочу выразить благодарность организаторам данного мероприятия, фонду, Эве, за ту огромную работу, которую они проделали. Мы себя чувствуем прекрасно на болгарской земле. Созданы все условия. За этим, конечно, скроется очень большая, кропотливая работа. И в знак благодарности я хотел бы вручить чувашские национальные одежды и небольшие подарки нашим хозяевам. Они очень похожи на болгарские национальные одежды. Чтобы был богатый, было много денег, чтобы деньги сюда вкладывал. И помогал нам. Bu kız hanıma. Вот этот знак означает «все будем едины, все будем вместе». Огромный союз. Булюк Бирлик. Благодарим ви много. Аз много добре познавам, понеже съм завършил и история, много добре познавам Волжка България. Можете да дадете. Отличният микрофон да дадете. Искам да благодаря на нашите приятели, на Олег от Чувашия. Много съм чел за Волжка България. Чел съм за всички Българии, които са от Балкар до Кабардино-българската държава и до Чувашия и до Казан,
Знам всичко за Волжка България, понеже Отрак, баткото на Аспарух, е занесла една голяма част от българите от Велика България, където е останал Баб Баян, ги е завел между Волга и Урал. И волго-камските българи всъщност са много близки до нас и аз мисля, че България, самата нашата България, има още много да учи за тяхната история, защото през всичките тези години никой не ни разказваше за това. Добре, че са демократичните промени в България. Сега и нашите историци изваждат интересни факти, както сега върви една поредица по БНТ-1, поредицата за това откъде сме тръгнали. Така че именника на българските царе започва с Авитохол, но това е името на Атила. И Авитохол е на византийски името на Атила. Така че щом дядото на това е Атила, ние сме от един род. У меня внук родился, ему 1 год, я его назвал Атила. Он очень растет, я думаю, скоро приедет, и мы его с удовольствием увидим в своих рядах. Сега ще дам на Исигел Руфи, също сина и се казва Атила. Потвърждавам аз. Сина ми наистина се казва Атила, да е жив и здрав. Преди панела обаче имаме още желаящи да се изкажат. Аз предлагам и при следващите панели също да даваме думата на тези, които искат да се изкажат, да кажат нещо по-различно от това, което е предвидено в програмата. Няма никакъв проблем. Искам да дам думата на доктор Фатма Сюрмес, която е председател на съвета на директорите на културното сдружение Ахмед Ясеви. Ахмед Ясеви Kültür Derneği'nin yönetim kurulu başkanı Dr. Fatma Sönmez. Sayın Divan, değerli katılımcılar, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Ahmet Yesevi Kültür Derneği adına burada bulunuyorum bu toplantıda. İlk kez Bulgaristan'a geliyorum. 1500 yıllık, belki de çok daha fazla köklü geçmişimize sahip kardeşlerimizle bir arada bulunmaktan, Bulgaristan'da bir arada bulunmaktan son derece mutluyum ve heyecanlıyım gerçekten. Bu toplantıyı tertip edenlere, başta elbette Erkin Bey'e ve diğer yardımcılarına teşekkürü borç biliyorum. Bizi büyük bir nezaket ve saygıyla misafir ediyorlar. Evet, Ahmet Yesevi Kültür Derneği adına bulunduğum için Ahmet Yesevi ile bağlantılı toplantının amacıyla ilgili birkaç cümle size sarf etmek istiyorum. Ahmet Yesevi bugün bu toplantıda ve dünyanın pek çok yerinde bu toplantıda sarf edilen pek çok konu ile alakalı aslında asırlar öncesinden bize ışık olan sözlerini sarf etmiş ve bize son derece önemli işaretlerde bulunmuş bir büyük düşünür idi. O inanırdı, o gösterişsiz sade bir hayat yaşardı ama o zamanın bütün ilimlerini almış bir büyük alim idi. O Farsça ve Arapçanın yoğunlukla kullanıldığı bir dönemde Türkçeyi tercih ederek Türk dili konuşan topluluklara ilim öğrenilmesi gerektiğini, kadın erkek eşitliğini, çalışmanın ne derece önemli olduğunu, emek sarf edilmesi gerektiğini ve bugün bu toplantıda sarf edilen pek çok sözde olduğu gibi ama en çok ön plana çıkan sözlerde olduğu gibi insanları kafir de olsa insanı incitme dediği sözle hoşgörü, müsamaha gösterilmesi gerektiğini, birlik ve beraberliği ve insanları sadece yaratılan özelliğinden dolayı sevilmesi gerektiğinin altını çizen, asırlar öncesinden bunları ocağında yetiştirdiği 99.000 talebesine öğreterek onları Anadolu, Balkanlar ve bugün bu topraklarda toplantıyı yaptığımız bölgelere göndererek
oralarda da talebe yetiştirilmesini işaret eden ve bu uğurda emek sarf eden bir büyük insandı. Ben Ahmet Yesevi adına elbette ki çok şey söylemek istiyorum ama toplantının burada bana ayrılan kısmında ancak bunları sarf edebiliyorum. Bir de sizinle bir şey paylaşmak istiyorum. Ahmet Yesevi'yi öğrenmek için ve tıp tahsili görmek için gittiğim Ahmet Yesevi'nin şehri Kazakistan'ın Türkistan şehrinde 94 yılında 31 Türk dünyası bölgesinden gelen genç kardeşlerimle bir araya gelme fırsatı buldum. Benden birkaç dönem sonra tanıştığım bir güzel insan vardı. O benden yaşça çok küçüktü. Fakat o 31 Türk dünyası bölgesinin Bulgaristan Türklerini temsilen orada bulunmaktaydı. Ben onun şahsında ilk kez Bulgaristan Türk'ünün o asil kişiliğini, o sevgi dolu benliğini, o iyilik, sevgi ve etrafına hoşgörü yayan şahsiyetini tanıdım. Onu hep kardeşim olarak sevdim. Kardeşim olarak ona dua ettim. Bulunduğu yerlerde onun çok güzel görevler yapacağını düşündüm. Ve bugün burada o kardeşimle yeniden yıllar sonra buluşma fırsatı oluşturdu bu toplantı bana. Aynı fakülteden mezun olduk. O da tıp fakültesi okumuştu. O da hekim olmuştu. Fakat Ahmet Yesevi yolunda sevgi ve hoşgörünün, insanları sevmenin ve Türk dünyası bilincinin yolunda hakikaten yaşından çok daha büyük bir bilince sahip bir kişilik olmuştu. Burada kardiyoloji merkezinde önemli bir görev yaptığını gördüm. Onunla bir kez daha gurur duydum. Müsaade ederseniz onu da yanıma davet etmek istiyorum. Çünkü o aramızda. Doktor Akif Ali Şaban. Binlerce kilometre ötede Kazakistan'ın Türkistan şehrinde hem tıp fakültesi okuyarak hem de Bulgaristan'ı en iyi şekilde temsil eden bu kardeşime Ahmet Yesevi'nin bir sembolünü bütün Bulgaristan adına kendisine takdim etmek istiyorum ve burada bizi konuk ettiğinizden dolayı son derece teşekkürlerimi sunuyorum. Katılımcıların hepsini Ahmet Yesevi'nin sevgi ve hoşgörüsüyle selamlıyorum. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Oleg Stepnikov'a da çok teşekkür ederim. Ve bir defa söylemek istiyorum ki öğleden sonra panellerimize de herkes katılabilir. Yine de katılabilir. Минавам на български отново. Сега искам да дам думата на господин Хасан Халкоч от Караджай Вакф, който е председател на Караджай Вакф. Заповядайте, господин Халкоч. Assalamu alaikum. Tarihimizde belirlisi gibi Büyük Bulgaristan 3 parça olmuştur. Birincisi Asparuk Hanım torunları, burada bizimle konaklayanlar. İkinci kısmı kardeşimiz Çuvaşlı Oleg Bey söylediği gibi İtil Volga'da Çuvaşlar hem Tatarlar. Ama üçüncü grubu var. Eski Bulgaristan'ın en güneyinde kalmışlar. Biz Karaçaylar hem Balkarlar. Tarihte böyle söyleniyor. Büyük Bulgaristan var idi 1000 yıl önce, şimdi yoktur. Ama Kuzey Kafkasya'ya gelirseniz gerçek önceki Bulgaristan'ın hep temiz bir küçük parçasını bulacaksınız. O biziz. Ben buraya gittiğimde halkımız selamlar söyledi size. Благодаря на господин Халкоч. Имам
още желаящи да се изказват. Например, госпожа Саиде Бурханитинова от Киргизистан, но ще помоля тя да се изкаже след обяда. След обяда, и така се разбрахме, да има и в следващите панели такива свободни изказвания. Затова дам думата сега на госпожа Семра Якуб, която е заместник-председател на гражданско сдружение ЕВЕТ и е юрист в община София, да изнесе своята лекция на тема човешките права в Европа и ратифицирането на рамковата конвенция за защита на правата на малцинствата в Европа. Искам да кажа, че след двете лекции ще имате възможност за дискусия, за ваши коментари и изявления също, така че заповядайте, Семра. Благодаря. Аз разбирам желанието на всички да изразите благодарността на това, че сме заедно днес, но все пак в този тридневен семинар за нас е важно да споделим опита, който има България в достижението си по отношение на основните права на човека, които ние възприехме по пътя на европейската ни интеграция. Темата не е от най-леките, които са интересни за слушане, не от забавните, но няма как да я прескочим, тъй като това са основополагащи принципи, които са в основата да се достигнат тези резултати, каквато е днешната среща, организирана от гражданско сдружение ЕВЕТ. Самата организация, нашата, като неправителствена такава, е създадена преди 10 години и е резултат от всичките тези конвенции, по които България е ратифицирала и е страна, и те са станали част от нейното вътрешно право, и които ние сме възприели в нашите закони. Да поговоря по отношение на рамковата конвенция за защита на малцинствата. Искам да ви разкажа накратко за Съвета на Европа. Съвета на Европа е първата организация на европейски държави, която се основава след Втората световна война. Първоначално в нея членуват 10 от най-големите европейски държави, като основополагането от 1949 година. Извършената дейност от Съвета на Европа е налага като организация с изключително голям международен престиж и дейност, която се възприема от всичките страни членки, които членуват в нея. По-настоящем Съвета на Европа членуват 47 държави. Турция също е член в Съвета на Европа. В момента единствената държава, която е с статута на кандидат членка, Беларус. В дългогодишната си дейност Съвета на Европа възприема основните конвенции. Това е една от които е Европейската конвенция за защита на правата на човека. Другия важен международен акт е Европейската социална карта и Конвенцията срещу изтезанията. Най-голямото постижение на дейността на Съвета на Европа се счита рамковата конвенция за защита на малцинствата. Дейността по създаването на тази конвенция е дълга. Много от държавите, членки на Съвета на Европа, дълго време се постигат съгласие за това как тя трябва да изглежда и какво да бъде определението на понятието малцинство, тъй като в Съвета на Европа членуват различни държави, като които голямата си част в териториите си живеят представители на различни етноси. В крайна сметка надделява становището на държавите членки, че в рамковата конвенция няма да съществува официално легално понятие на понятието малцинство.
България ратифицира рамковата конвенция на 1 февруари 1998 година. Самата дума рамкова конвенция показва, че това е както конвенция, която е част от целият пакет конвенции, които приема Съвета на Европа, но същевременно е рамкова, тъй като предоставя на всяка държава възможност, съгласно своите специфики в вътрешен план, да определи понятията и целите, които са заложени в духа на тази конвенция. Сега накратко ще ви кажа само какви са ангажиментите, които са поели държавите страни по рамковата конвенция. Това са недискриминиране, насърчаване на ефективно равенство, създаване на условия, благоприятстващи съхранението и развитието на културата, религията, езика и традициите. Свобода на събранията, на сдружаването, на изразяването на мисълта, съвестта и религията. Достъп до използване на средствата за масово осведомяване. Следващата част е в частта за езиковите свободи, като конвенцията в цялост дава възможност на всички малцинства да използват собствения си език, дори в общуването с официалните медии и власти в съответната държава. Една от тези свободи е използването на собствено име на малцинствения език. Излагане публично на показ на малцинствения език. По отношение на образованието, страните, членки на Съвета на Европа, приемат следните тези: изучаване и обучаване на малцинствения език, свобода да се създават образователни институции, участие в обществения живот и забрана за насилствена асимилация. Рамковата конвенция не съдържа дефиниция, както споменах.